Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще правим тунинг предизвикателство. Ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че днес от 18.00 съм на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И също така, ако си търсите FTD игри, може да пазаруете от G2A, като линк към техният сайт също може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, хора, ще тунинговам ето тази количка днес. Доста скъпичко ще ми излезе за жалост. Айде, колата ми е тук! Алекси, кажи ти как ще ми мине най-лесно, къде си слуша главата? Аре, си организираме боксов турнир тук между нас си. Аз идвам да тунинговам на едно място, на което доста време не сме. Айде, започва се! Така, даваме $200 за поправка. Чак ме чудно как толкова малко. Разбира се, от тези неща под капака слагаме всичко най-напомпано. След което започвам лека по лека да оглеждам как колата ще изглежда най-красиво. Олеле, какво е това за бога? Като език е! Окей. Интересно. Тъй като ще правя колата за откачени мероприятия, съм съгласен да сложа ето това, защото ще ми трябва. Отзад би трябвало да има абсолютно същото. Хо-хо! Майко мила! Определено ще ми трябва най-здравата решетка, за да пазим двигателя. Ето тази. Въй... Ретро автомобил, ама я погледнете какъв! За жалост, апгрейда на двигателя не го променя. Ауспуси! Ох, има ли... вижте откъде излизат! Е, това е готино. Така. Я да видим. Ооо, оголемява се! Не! Папа настрани! Ужас! Оле-ле! Не! Тия са твърде смешни. Секунда. Ето... Тези или тези? Оле-ле, ако го имаше с 4 аутпука, щеше да бъде брутално. Ами, много се чудя. И двете ми харесват, честно казано. По-скорето тези ще оставя. Така. Това няма да го пипаме. Фендъри! Мале колко много обаче променят колата. Оле-ле, чакайте. Това какво променя? Добре. Аха, прави само карбонови. Окей. Без фендъри. Не, със сигурност ще има. Обаче, ако го направим така, няма да има фарове. А не ми се иска да няма фарове. Затова ще ги оставя ето така карбонови. Това всъщност е яко. Защото си мисля колата да я правя за офроуд. Нека го сложа това, защото е по-ефтино. Ще се върне малко по-късно, ако трябва да го оправим. Капака отпред. Всъщност така може да сложим фарове. А фендерите да ги направим ето така. Да. Окей. Okay. Идеално. Аксесуари? не ще го сложа. Тази кола направо ще я правим за погребения. Кит неон няма да слагам. Ливари. Камуфлажно. Мале. Ръждива. Това е готино. Изглежда сма... What? Все едно някой е разлял кофа с боя. А, не! Това защо ми е заключено? Това е много яко! Дали да я направим психопатска кола? По-скоро не. Хрумна ми една много-много яка идея. Така.
връщаме това. Ще трябва да разкарам лопатата обаче, защото грузи. Застраховка си имаме, номер черен, след което да я пребоядисаме. Охо, имаме Trim Color. Това е много яко добре. Сега ще го изберем и него. Правим я черна. С втори цвят. Със сигурност не черен. Чакайте да изберем. Ото джантите се сменят заедно с цвета. Това е яко. Не. Мисля си нещо между оранжево и жълто. Уу, състезателно жълто. Много добре си пасва със стролка на текста. Дайто така ще го оставя за момента. Trim Color и него ще го направим жълт. Ето така. Roll Cage. Разбира се, най-хубавия слагаме. Покрив. А, това всъщност е... А, има и отгоре. Резервни гуми. Сърф. Ако я бях направил розова колата, със сигурност можех да взема сърф. Но тъй като аз ще я правя за нещо по-диво, ще сложим... Така само няма отгоре ето тези допълнителни фарчета, които са закрити. За това ще сложа него. Той се води точно оффроуд. Идеално. Скъртове. Оффроуд кит. Идеално. Туба с гориво. Спойлер. Това нещо има и спойлер? По принцип не мисля, че ни трябва. Така изглежда странно. По-скоро ето така. Ето този ще сложа. Да не е карбонов. Няма да я свалям надолу, тъй като тя ще бъде за офроуд. Трансмисия състезателна. Турбо, разбира се. За къде без него. Гуми. Офроуд. Чаленджерите са хубави, знаете. Мисля, че обаче има и други хубави. Ей, това нещо. Ако го боядисаме сега, нямам идея защо обаче се смени цвета, след като ги поставих. Къде отиде жълтото? Ето такова. Това реално е оранжево. Но май ми бие повече на жълто. Ето го бе. Така. Окей. Мога да сложим и дизайн, разбира се. Прозорци затъмняваме. И това е. Нашата кола е готова. Уху! Аз съм готов. Добре, лате на казиното. А тук? Абе, я дайте там на светлината пред входа, една по една ще ги прекараме като такова. Мисля, че вие можете да... Чакайте, да, ама наредете ги една за друга. В смисъл... Аз ще ви казвам да ги изкарвате. Е така, тука. Така, първата кола да заповяда. Останалите ще дойдат в последствие. Ангелската кола. Ангел мобил. Чао, Фокса на постигнат. Така. Аз тук стоя отзад и чакам. Алекс, аз съм част от билдът. Отвори абсолютно всичко. Така, секунда. Оп. Така, какво имаме тук? Газ инжекцион, 1 и 2. Без турбина. Двигателя, той не се вижда, толкова е малък, че... Да, 4 ауспуха, които са боядисани в сино да изглежда, че... Уж са мощни. Ятико. Интересно, колата е ръчна. Поне има... Не, бе. Има 3 педала, това е важно. Задължително пожарогасител, че... То скоч се запали, така. От сега ще има четвърти. Какво е това тука, бе? Какво каза? Разкарай!
Разкарай тази кола тук веднага. Що бе? Така, ангел мобила определено не ми хареса. Много мага. Време е моя мобил. Абе напред бе, напред бе, никога не връщай назад бе. Това е ангел бе, как ще връща назад? Алекс, може монстра е, дай напред бе, правиш задръстване. Няма, аз съм част от билда на Алекс. Окей. Мамичката ти. Искам вие да погледнете моята кола и да кажете какво мислите за нея. Абсолютен траш и повърня, направо ми ставаш. Е отпред, имаме резервна гума. Абе ти не мрази да запалиш бе. Защо да я запаля? Кой е това тук бе? А, това са туби с гориво. Имаме цели 3 резервни гуми. Някой тук ще ми поклати колата, ще му поклати главата след това. Не знаеш, че ако някой те удари бата от тази страна, умираш. Не, няма. Това е за офроуд. Най-много някой дивеч да изкочи. Чакай, като е за офроуд, защо са толкова тъмни стъклата? Защо не? Слънцето може да ми блести. Да. Защо има багаж отгоре, като е за офроуд? Имаш каска, като караш офроуд колата си. Така. Това отгоре са инструменти за сваляне на кожа. Чакайте да се на... Алекс, чакай, стой. Сетих се за нещо. Така, добре, моя мобил вече е показан. Качи се, качи. Следващата кола. Браво! Опа. А, добре. Ти не прави. Алекс, запомни, колата ти се казва африкански президент. Идва... бащата на малката булка и президент на Южна Африка, господин Байн Монстър. Так, кола няма да... Той човек отдолу няма нищо по двигателя, виж няма никакви, няма нищо. Пасе, забележи педалите. Искам да видиш как натискат. То няма педали, бе, брат. What? Чакай, какво? Той няма педали, къде? А, да, има някакви точки. Някакви точките. Я. Дади. То писа. Какви сте педали, това по-скоро са дупки в бронята. Окей. Човек, този двигател няма никаква защита. То няма никаква електроника по тая кола. Те са откраднали там половината желязо. Еми да прекарат президента си. Президента може да се разкара от тук. Виж го, виж го. Този е джиган изтувач. Може да я вдигне граната. Така. Следващият автомобил на кой е? Моя. Кукетката. Това е най-хубавата кола тук. Добре, харесва ми. Джантите са топ. Определено ми харесва тази кола. Дай, Фокс, отваряй. Еми, сега отварям, чакай. Vehicles. Да, да. Като поредната скъпа кола заяжда, не мога да се отвори. Багажника. Има място за две бузи, нищо друго. По-по-че искаш от Айриан и буза. Така, автоматик, окей, два педала и той двигателът е доста затворен отгоре, не знам колко цилиндров е. Това нещо по-малко от 300-400 коня не му давам. Така, колкото е бърз, толкова и бързо искам да го разкара сега от тука. О, виж, станаха три педала. Мани, мани. Така, следващият автомобил на господин Бай Монстъра. Йопа! Това е личната президентска кола от пра-пра-пра-пра-пра-пра баба му. Толкова ръжда има, че... Няма значение ръждата, има значение мощността. 1200 коня. Да. Това нещо не може запали, то не се чува. Чакай бе, вижте, губи. Моля, чакай, какво ме? Какво казвам? Повече от 20 коня не му давам. Василия, виж ме задните губи, бе, брат. Брат, това са като гуми на автобус. Леле, дайте маршмело тука да си спечем. Гърне, когато се гръпне, внимавайте. Ето ти отварям ти вратата. Трябва да видим. Така, монстър е, мога ли да питам защо си хвърлял кенчетата вътре? Вътре има бокуци. Това е цяло сметище. Забрали да изчистя, мамка му. Абе, багажника. По седалките това бялото няма да питам какво е. Ето да отворим багажника, стой. Тука монстър е, сигурно те са те правили на тия седалки. И този легендарен номер ProBG. А, така. Айде, чиба са. И последният автомобил, нямам идея на кой е. Моя.
на котото. Британски котешки автомобил. Така. О, чакай, че африканската кола е счупена. Отваряй. Предавките се сменят трудно. Джантите са хубави, но цвета определено не ми харесва. Какво се случва? Там е леве. Чудно ми е, защо имаш roll cage на такъв автомобил? Ам... Поста, бе? Пари? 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 Не! Изчупих ти кръста малко. Аре, прерънете по-бързо. Така, roll cage, както казах, напълно не е нужен за този автомобил. Няма никакъв багажник. Двигател, отново, изглежда доста гаден. Аз съм ядосан, сори. И на мен този автомобил не мога да кажа, че ми харесва. Смисъл... Африка! Африка! Чакай, чакай, бе! Респект главата и... Африка! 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 Кой ме стреля, бе, Василей? А, не аз! Африка, убита Африката! До тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се колите да са ви харесали и да са ви били интересни. Линк за гласуване ще оставя долу в описанието, а вие ако искате още такива клипове, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!